Бомбата да не е заложена. Не е заложена. Зад тебе! За кого? Yes! Добре. Другия пак трябва да си там. Не знам какво направих. Здравейте на всички, ние сме WM и това е първият клип в нашия канал. И снимаме на CSGO. Тук при мен е Пул и сме в един тим и трябва да ги разбием. И т.е. малко... А на мен тази граната ми дойде много в лош, защото съм на 30. Сега този пичага ще го мутна. Всички т.е. ще ги блокна. Тъй иначе го расте, бе. Да ти кажа честно, аз ще ги мутна, защото... Охо. На мен има един. Леле, как ще ме убия точно така, бе? Мутвах ги и ме убиха. На лонга. Добре, моите дойде от шорта, бе. Добре се справиш. То своята на дупче. Добре! What? Аз как ти кажа зад тебе, ама... Викам, айде. Ама не, то нашия умря. В смисъл, нашия трябваше да гледа зад нас, ама се изложи. Не бе, те го убиха. Еми да изложи се. Добре, сега Смийко. Той ще си купа Desert Eagle. Аз си купувам... Кой ти е? 5250. Не сме много добри на CS, така че сега се учим. Не, first time CSGO. Да. Ударих по главата на този. Давай. Аре, мрива, Аз съм с бомбата, лад. Добре, давай. Пушкайте ги, аз ще пазя тук малко шорта. Нашите са много дезориентирани. Аре бе, не мога му целя главата, бе. Добре. Еми... Чай намаля само да наигра, ще направим гърме от мене, човек. Тоест мисля, че ще дойде Сити. Кой? Не знам, един от тяхната е на сайт, двамата са на сайт. Пърните смисъл. Как? Зад тебе един ще дойде. Бомбата да не е заложена. Не е заложена. Зад тебе! За кого? Yes! Много добър. Това беше късмет обаче. Аз ти казах, те са толкова слаби, брат. Толкова слаби играчи. Не съм виждал, брат. Не, това беше късмет обаче на мене. Не, просто он я съква кок. Така... Добре. Поне не прецаках играта. Един е наточен за Б. На 18 мисля, че е, да, на 18. АВП-нци? Аз съм с АВП-то, един от тяхната също има АВП. Добре, от тук телято се вижда, че и чисто, ма провери с АВП-то. На лонга се стреля там. То сме уби, брат, не го видях. Точно зад кашоните. Двама са. Как ми лагва като ги стрелям. Доста направо го отпряха. Аре бе. Как? Да, признавам се, слаб съм на CS. Виж го. Сега той ще умре. Защо са толкова дезориентирани нашите? Голд? Чакаш. Да, почва да се Тоест направо да излиза, няма смисъл да губи времето. Да, смисъл. Скочи и нищо не оцели. Басо я, че едва не му е взел. Добре. Отивайте на Б. Аз ще гледам мида. Ние сме... Брат, трябваше да свеко. Нищо. Как той си имаше 6000 или колко там? Те двама, трима даже имаха 2, един на Б за сега. 2.
Няма никой. На Б, двама. Ооо. Охо, те се поизбиват малко. Да. АВП ли има там? Не знам, брат. Мисля, че да. Защото аз минавам през стата и ще им скоча гръб. Добре, то с убийства отборника си, така че няма чисто и. Вече е чисто. Идват другите двама са ЦТ. Абе! И пак ти тъпя жълт. Те всички са тъпи, само човек. Жълтия е много тъп е, човек. Много е тъп е. Я чакай. Искам да Два пъти ми провали да го убия това. Един ще дойде от милейна. What? Той ги изнес. Така искам да го убия, че. Кой? Но това жълтия човек, два пъти ми провали това кила. Кликс някакси. Да, кликс. Не бе, Кларк е. Кларк е, не, да. Защото съм го мютнал и ми се струва като оранжев цвят за той. На Б няма никой? Няма никой тя ли? Да. То що стрелна сега? Може да е имало някой, ама... Според мен няма никой на Б. Чакай, аз да отида първи. Вау! Това е толкова щупено нещо. На 9 съм го оставил. Чакай, да, на 9 съм го оставил. Щом си играе с АК-то и това е. Аз съм чувствал, че само двамата играем, що горе добре. Да. Защото... Аз съм на първо място, ти си след мене. И то Слеер горе-долу добре играе, ама... Другите са буза. Не гледай да говориш, защото сега ще виж как ще умре като кифличка. Не бе, що горе? Значи като почнат с тези въпроси, леле. Добре, сега движи се наляво надясно. Не, изобщо не е добър. В момента нищо не прави. Не са нищо не прави. Бяга напред и скача и това е. Спри се на едно място, прицели се малко. Виж го, той скача във въздуха с дигъл, са пробва го оцеля. Какво прави, бе? Иска да го убие, защото време... Ма не, той скача като заек. Смисъл, ще го обезкостя. Бах, този даже год не мисля, че толкова слабо играе. Добре, искаш да пробваме шорта? Добре. Аз ще смокна мида. Те сега трябва да имат АВП, според мен. Гледай, че го заква. Бах ти хората. Да, АВП имат. Аз съм с пистолет, че само знаеш. 50-50. Чакай, ще. Добре, стой. Не излизай сега, ще убия човек. Няма. Уаа, то скъп е са. Добре, взимам АВП-то, мисля, че са АВП. Не е с АВП, с фамасче. Не си с АВП, защото изобщо не си гледат сайда. Трима сайт. Трима СТ. Как? Стрелям го в главата, човек! Главата го целя. Главата. Сега ще дойдат от след тебе, къде гледате шорта. Но много съм разочарован от тях. Шорта, ама те не бават тия спора. Да, смисълто. Заобикалят ги и те пак не виждат. То с оранжи ли? Направо е тези си мина. Да, смисъл. Как първия почака не го видя. Не го отреагира. Хареса на колко са слаби играчите. Сега, той не сме слаби, ама... В момента, той че статсовете нищо не покажа, брат. Не, фак.
Аз направих грешката, че Юнес ги мутнах, ама какво да направя? Милца ги, като им чих микрофоните, просто ми стана кенсър. Ми това не на Опа. Бах, ти чуй. За так. Добре. Откъде бе? Абе. То там до колата ли се скрил бе? Мишката гадна. На колата на Лонки. Еми той отзаден бяха. Смотани мишки, брат, скачат едно в две. Трима човека бяхме на Лонга и Титос не изнесе. Изне. Хареса ми. Изнеси ми. Виж го, как стреля. Той ходи и стреля, в смисъл. Но той се опитва нещо да... Той даже не спрейва. Learn to spray. Нали така и да. Вау. I mean. Давай да се движим двамата, защото ясна работа, че... Играете сами, да. В смисъл, само горе-долу ще ходим след другите там и... Чакаме ги те да минат първи. Тоест го чакам само за АВП-то. Да го убият и да му взема АВП-то. Вау! И сега в момента какво ще направят? Двама с той пили камък. Да, и не, те са трима, виж ги, трима кампят в тяхна база. Мисля какво? С пистолета нищо не мога да направя. И аз. Това Аз съм също специалист също. В смисъл какво ми е живота в момента? Шорта са. О, излезе му бига. What the fuck. Добре. Значи Лонга трябва да е чист. Не, всъщност не. Добре, аз... Има един сайт. Добре. Взех си оръжието си behind. Ах, майка ти стара. Оставих го на... Да, убиха го. Добре, той е с бомбата, айде тръгваш бе! Много глупав бе. Леле. Rest in peace. Уби го. Трябва да си купил... Добре, сега ще мога да си купя оръжие. Почваме да играем! Да видим те къде ще отидат и да фейкнем някъде. В смисъл, те тримата ще отидат на някъде, ние двамата на твоята посока. Добре. Ще изчакаме уния с малко да се побъркат. Ма да видим те къде ще тръгнат. Гледай сега как ще го Те тора. ще кампат сега. Виж ма, няма го оставя да се изправя. Да, отивам към бето. Добре. Тръгвай, аз ще не стигне. Идвам, чакай, че си бомба, не да атакуваш. Добре, давай. Чакай, добре, сега. Браво. Виж това. Тяхна база. Залагай аз такова цвете Double Doors и Windows. Добре. Аз докато го кажа го убих, брат. В смисъл, исках да кажа, че ще смокна Double Doors и ще гледам Windows. Не ми дойде на ума. Не успях да го асимилирам. Добре. Аз си чорнах EVP. OP. Интересно как си някой... Вау. Много са добре. Просто са уникални. Няма никой на поне си взех АВП. Давай към бето, изда към бе. Ние всички сме АВП-та. Чакай, бомба не съм взел. Взимай бомба, аз ще проверя бето, ама мисля, че няма никой на Б. Така, Идвам. според моите изчисления. Браво. Съобщено им вече, че
Дорс. Идвам, чакай мо, ние ли съм? Дорс. Window. Не. Паза вече. Ми то свърши човек. Оня много лошо го пропуснах. Този клик се добър. Не, също не. Не е добър. Да излизам на сники на АВП. Давай да пробваме шорта. Ще смокнем хубаво. И ако искаш, аз ще смокна мид, ти ще смокнеш там мостчето към Ато. Добре. Смисъл на шорта, където и след стълбите там ще смокнеш. Мостчето след Ато, т.е. където и... Давай, следвай, аз ще кажа къде. Ей, тук е един. Тя флашнаха ме. Има един там, има един. Мен ма флашнаха и ще не успя да гледам, да виждам. Да гледам. Не. АВП. Ей, тук те викам да смокнеш. Малко преди огъня. Добре. Защото е АВП там. Голям този пиличар. Ти на асада ли си вече? Да. Добре, идвам. Ама тя, бомбът, абе, този голям кретен бе. На шорта е. И да. Последния шорт. Гледам шорта. Гледам го шорта. Не, той пази бомба сигурно. Еми не знам, ма заобиколи по някакъв начин, защото... Така ще заобиколя. Добре, това беше хубаво. Аз бях на малко. Пропуснах го и нямам. Така. Аз 4 кила направих на тази игра. 3. Че не видя. О, не знам. Не знам, ама се преди мене. Няма, аз къде ще ходим всъщност? Ами аз отивам към лонга. Ние имаме едно АФК, брат, и един бокс. Че му кажа да си наш. Чисто и на лонга, чисто и. Идвам. Аз съм с бомбата. Как ще чисто е синия... Букух ще да кажа, кашон. Отиде в пита. С АВП. Така, ръчкайте за мене. Браво. Един го хитнах, отиде към тунели, мисля, че. Мисля, че ще дойде шорт. Аз залагам. Те са двама. Един лонга. Един е нашата база. Отива към ярд. Лонг. Лонг врати. Чакай, че... О, оцелях го без копа. Видя ли? Добре, браво. Не ти ли списа, че такова, АВП-то изтървах там. Няма купувам АВП, защото... Добре. Дава да отиваме пак на лонга, ама ще флашнем там. Добре. Чай, оставим аз да флашна, аз знам как. Макар че аз ще се забавя тъй, че ти флашна. И аз не флашнем. Много съм добър. Всичко лонг. Трима на лонг. Чакай. Един за вратите се скри, другите към синия кашон бяха. Добре. Ние отиваме към... Аз ще ги изгърба, човек. Да, Появи се пак, бе. Пазят бомбата, знаеш. Наточени, на много малко. Отивам с пистолет, ако питаш мене. Той с моя го уби. Не. Сега, нашия какво подявам тук, брат? Вижда го. Оле-ле, мале.
Просто направо фърли си оръжието и лепни. Ох, Поне се успокоявам, че играя малко по-добре от другите. да, аз така. Дабл скол отново е на такова разстояние, браво, брат. Добре, то сега в момента... Този беше наточен от тебе, мисля, че да. Сега другия ще е лонга. Сега ще обреда кефличка. Един И лонг не сложи бомбата! Леле. И сега обаче ще ги ключни, брат. Няма да ги ключим, сега ще му дойде от... Те са достатъчно тъпи да отидат всичките шорта. Те са тъпи да ходят всички шорта, така че ще. Нормално беше да ги ключи. Те виж ги трима отидаха на лонга. На шорта. Не, началото мене като му биха там. Като не изнесеха. Но като цяло играем и с тапаци, и срещу тапаци. Еш такова. О, виж, то ста тръпна. Отново няма никой на Б. Може би... Да ходим на Б. Скочили са двама. Смогнаха там. Еш, Предполага се, че трябва да са минали. Аз ще отида. Еми, ние отиваме към шорт, човек. Добре. Добре, това се уби тук е някакъв. Добре, тук е чисто. Да. На асайда е. Аз го дебна тук те. Как бе? Как в гръб ще мини бе? Никой нищо не пази, човек. Никой. На шорта трябва да е. То ско гледа там бе. Провери ситито. Аз оттам идвам бе, човек. Ми ти пак го проверя. Добре, двама са там явно. Браво. Долу е, долу е. Да, чух. Или не е долу. Скри се. Ама тя го убиха, трябва да заложи бомбата. Знам, сега няма как да такова. Знаеш какво, понеже има малко време. Извинявайте, браво. Браво. Това беше добро. Да, слабо беше. Не ми хареса как се такова. Абе да, като цяло мога да се намеря косоротка. Поне го убих. Да отиваме на бето. Фаст. Тут те и да им кажем да отиваме на бето, те няма да бъдат такова те всичките с... Абе, пенцата и си дебнат там, включат си. Ръшка! В смока е! Последния куршум и... Добре. Вау, мишката, какво ми направи мишката? И двамата са там и ме пропуснаха мишоците. Как бе? Брат, те флашове. Бах ти смотаните. Това е. Втората половина почва. Да, втората по време. Тук те вече трябва да ги поизнесем. Но определено. Добре, аз за клипа ще се пробвам да направя на нинджа. Добре. На кой сайт? На Б? На Б. Те понеже са малко глупави, че не знам дали ще ме усетат. На Б са. Идвам. На Б са. Добре. Видях Матос. Нищо.
не знам, че са на Б. Всички. Че бах, то ми изкара къла, брат. И се издънех като тъпа кипа. Аре бе, момче! Не се нажал ми стана тук. Добре, повече няма да пробвам да такавам. Аз знаеш кога аз ще пробвам пък. Пробвай се. Ти къде се скри? Зад кашона, не? Да. Ми там е по принцип Аз ще отида на А сайт. Отиди до мрежата, ако искаш на Б. Между другото, да, чакай. До мрежата, нали знаеш къде е? Да. Ай там се скри и ги чака да се струват. Издивни си ги хубаво. Набеш се, няма никой лонга. Да, хубаво. До сега са излезли, ще те ръшкат те. Набих глави на един. Оу! Наш съм, брат. Оф. Къде са? Двама бяха на върти, отиват към шорт, мисля, че. Рамп мид. Ударах му каската. Аз един... Не. Залага единия. Един е шорт. Брат, не мога, нямам думи. Останах безмолвен. Останах безмолвен. Тук и двамата можеш да ги вземеш. Да. Що купих, бе? Нищо. И мерника ми се движи почти зад главата му, брат. Просто не си го мърдах прекалено бързо. Добре, Елана... Добре, аз стоим на шорт. Казвай, ако са на бед, ще дойда максимално бързо. Не са бутай, бе, ей. Мишмурок. Да. Сигурен ли си? Да. Шорта няма никой tu не иде. Още един шорт. Шорт. Как ще му уби, бе? Двама са шорт. Ще се опитам да ги изгърба с бота. Аз съм достатъчно слаб да не го направя. На пете мисля. Да, то се на 5, който е там. Зато не знаех. Защо не натиснах Q-то да си смена оръжието, имах още патрони. И аз не знаех за него. То сега няма да го убие нашия. Ние си играем добре така, ама не може да се справим двамата срещу 5 човека. Кот такова? Ама няма какво да се оправдаваме, трябва да сме много добри. Само да играеш срещу петимата и да ги пукаш всички. Извинявай, ние сме Gold Nova, смисъл не може да ги изкараме всичките. Нали? Не. Те са хората, които ни заслужават да са Gold Nova даже. Чуваш ли едно наливане на напитка? Да, чувам. Сипаш си водка на тя. Да, водка. Той Любимата Путин водка. И аз пинах. От пластмасово ще е водка. Нямаш време. Той са паникьоса. Паникьоса са. 9 на 9. Ако ги бим, ще е добре. Аз стоям на лонга. Ако искаш ела на лонга. Добре. Или отивай срещу с ето с оранжевия да му вземеш АВП. Той ще ходи на лонга. То само отива на бето малко. Бота е винаги пак с мене. Знаеш какво, да взема ли да го убия? Кой? Не, няма Не го убивай, ако ще го убиваш. Няма да са на лонга. Набеш са. Според мене. На шорта има един. И сега що го хвърли там този смок, е... Тунел е единия мъртъв. Тунел. Бомб тунел. Да знаеш.
Добре, на бес. Единия умря. На бето. Тунел някъде. То се кашоните, тук е те. Тук е. Как ще му уби, бе? Върти! На Уинда отиде да гледа. Добре, Пак, брат, брат. чувам, Не просто знам. спри. Спирам. Добре, излага го много яко. Добре се чуда да взема ля да пе или да не взимам. То с бота как ще има, бе, бе? Защо ли? Лонга. Бота сега умира, но ясно, че ще умре. Двама са лонг. Един АВП и... I'm coming. Мишка така. Браво. Още един би трябвало да има, ама може да се отиш... С АВП. На същото място. Или е скочил долу, или да, долу е. Да, бе. Няма да му се показвам, защото... Той има по-добра видимост. То защо ма нацепи, бе? Не те нацепи. То са от тяхната, то са единицата беше тук на сайта. Ти просто не го... Добре, тихо. Чакай, че го... Как ще го пропусна, бе? Не фърли сега, бе, пето. Мишок. Появи се тук е тебе, бе. Появи се само тук, бе. Добре. Стойте си там. Много ми е интересно другите двама къде са. Няма друг пит. Къде го биха това? Тя на база, не? Да, тяхна. Ще отидат на Б. Този вече ми съобщил, че може би паза тук те. Ама те нямат време. Те нямат време, това скри са просто, скри са. Ако случайно че дойде на чорта и те пръснат. Добре. Да скупомля, или... Това беше напрегната игра. Да. Ай, ще си купя. Отивам бето аз, отивам бето. Добре. Те сега ще пробват бето, защото видяха, че не могат да отидат на лонга и ще пробват бето. И бота винаги се сменя, не мога да разбера, някак си го привличам. По един или по друг начин. Бота го убиха в тунелите. Добре. Видя, той аз го видя, а не смея да стрелна, защото ще си изхарча шанса. Много съм слаб. Гори, бе, гори там, бе. Зад кашона ли или на другата страна? Добре, ти къде ги убиват, бе? Там в тунелите някъде, не? Тунела е да стълбичките. Стой си там, просто пази тунела. Ще дойде от мида, мисля, че. Как ще падна, бе? Само аз ти сме да знаеш. Не знам. Ще отидат на ато. Даблдор брат! Как не го видя, бе? Тунел. О! Даблдорса беше, даблдорса. От Windows може да ти дойде, не съм сигурен. Даблдорс. Има 10 секунди. Играй за време. Крий са просто. Трябваше да обикараш около кашона.
Ми трябваше да го карам, викам, че ще са... Аз исках да... Както и да е. За първи път... За първи клип ще се изложим, ама... Ама кот такос. Това не е положението в момента. Ооо, как ми насича... Добре, няма никой на лонга. Мисля, че да, няма никой Б. Няма никой Б. Да. Или ще дойдат значи мид или шорт. Мид. Мид. И шорта, мид и шорт. Ох, как ме насече. Лонга. Двама са на шорта. Един шорт вече. В смисъл сега мога да го изгърбиш, ама... Двама са видяли долния дет се скри. Ей там, не спират. Убих ли го? Не. Да беше го прислаш. Добре. Другия пак трябва да си там. Не знам какво направих. Добре, това беше, но аз не го видях. Аз викам, че само го оцели тези лекички, защото видях кръвта, ама не видях като го добиваш. В смисъл, добре се прави, хубаво, браво. Айде, нищо, поне се записахме. Две игри ни изкарахме. Едната игра, дет оня го заколих, и тъс игра, дет тя ти ги убил. Това е добре. Хубаво. В смисъл, разбираш ли, просто даже не се видях мерника като го такова. Беше инстинкт. Да. Бърз снайпер на мида. Аз съм лонг врати. Един до тия шорта. Остава с впечатлението, че аз винаги вземам бота. Абе, моите ли ма целят, не знам, в тяхна база е. Бето. Да, видях го. Мидлейна. Обезреждай това. Как няма да има кит, бе? Как кит? Добре. И това ми хареса. Много. Добре се справихме, аз убих трима. Този рунд. Аз съм 16-19. Много се забавиха и аз ги изгърбих. Ето е лошото, като забавиш, примерно искаш шорта да отидеш и забавиш на шорта и някой му те изгърби от лонга врата. Те спак гледат мида. Ах, мръсни. Те сега... О, ще ми дебнеш вратиле. Много си хитър. Тяхна база, може би. Да, ще пора да ходят на Б. На Б ли ще бъдат? Да. Ако са А? Не са. Няма да са. Фак. Къде те убиха? Тунел. То остана последния тъйчи. Това с нашия в тунела, значи то трябва да е към тяхна база, значи. Така го изчислявам. Много кампи, леле. Нали в тяхна база някъде? Да. Тук сега като излезеш навънка и кампи там. Острани на каруцата, нали знаеш? Тук така кампи.
Но той избяга, сигурно се сменил позиция. Може от другата страна да кампи. Зад кашона там. Че да си кампи, бе, аз не бързам. Той Ма бърза. не е наточен е на 30, брат, ако искаш ще за килчи. За фрак. Ето тук беше, иначе го няма. Браво. Ай, начупих му стъклата на очила. Интересно. Още не съм си оправил мерника, го държа много надолу, па трябва да го държа. Хоризонтално. Трябва да сипна. Аре бе! То с много ма дразни като ходи и спира. На лонга са. Не, долу в това. Тунела. Лонг ли са? Стой там, идвам на помощ. Всички ли са там или? Еми, трима бяха там. Добре, отиде на шорта. О, там е в спита. Как ще му би, бе? Нато. Фак! Аре, още 2 рунда не трябва. Да, смисъл. И представяш се, ако наизин своя пледа. На този матч, където го гледах с нощи, бяха така 14 на 11, само че бяха, но не с един рунд повече, т.е. 15 на 11. И те станаха 13 на 15, унесли не могат да взимат игра, викам, ай взимайте игра, и накрая взеха. Браво. Сърпрайз. Сърпрайз, motherfucker. На бето. Окей, motherfucker. I'm coming. Бето са, т.е. гледаше за такова. В смисъл, само... Тяхна паза са другите двама човек. Еми, където да са човек. Мишката ми се е бава нещо. О, тунелите ли са? Да, там са. Ето го. Видях го човек и нищо не направих. Ах, майка. Наточене. На 70. Вече не е там. Нашия тунел. Този тунел отива Б. Ръшка. Не, няма да ръшка. Ще провери първо лекичко, ще му се подаде ти какво че. Може просто да премълка къде е хвърлял там. Браво. Ейсна ги е. Ейсна ли? О, супер! Не знам, аз не осъзнах. Викам ейс ли прави или не прави, защото просто така си го помислих дали ще направи ейс. Изобщо не поглеждам колко хора съм убил. Аз знаках такъв, ейсна ги. Михо, ко? Съвсем нормално. Един от тяхната е мит. Дали ще опитат пак на Б да отидат, а? Не ги знам. Ами да ти кажа, двамата ги убих. Тунели са. Lower тунел. Значи да ги очаквам от мида. Там голяма пристрелка има. Да, баси крилата помпа на чекая че. Вау. Хубаво, добре. Това е, че бих. Ами добре хора. О, PSP спечелих някакво яко. Аз спечелих кутийка. Това беше хора за този клип. Очаквайте следващия и до скоро. Ние бяхме Double M и